ден. Днес ще поговорим за еквалайзерите, за еквализацията, за начина, по който тя работи, как се отразява на звука, за филтрите, как тези филтри работят, как се интегрират в еквалайзер като такъв, за видове еквалайзери и също за всичко свързано с частотната обработка на звука. По принцип аз лично разделям обработката на звука на три вида. Частотна, динамична и третия вид, който аз условно наричам акустична обработка. Частотната обработка е може би най-важната и най-силно застъпена. Това е преди всичко еквализацията на звука. Еквализацията е много важна, затова присъства във всички смесителни пултове в тяхната схемотехника, в тяхното устройство. Заедно с това е има в отделни стендалон устройства, има я и в много виртуални устройства или така наречените плагини. Заедно с това тя присъства и в вградените миксери на всички устройства. Тя е неотменна част винаги и се използва във всеки един случай. Еквалайзер е всъщност, може би, най-често срещаното и най-универсалното помощно средство на тон режисьора след потенциометъра, който управлява индивидуалните канали и мастера. Нека да започнем от видовете филтри, които участват в един еквалайзер. Първият вид филтър, това са така наречени high-pass и low-pass филтри. High-pass и low-pass филтрите са филтри, които са, както се подразбира от тяхното име, филтри, които са пасивни спрямо определена част от частотния спектър и действат в посока отнемане на останалата част от него. Ето това е един типичен high-pass филтър. Той е пасивен спрямо всичко, което стига до определена частота. От тази частота надолу той реално отнема звука с определена стройност, която ние можем да си изберем. Ето как действа този еквалайзер, този филтър в този случай. Може да го чуем. Включваме го. Чуваме как имаме отнемане на ниски частоти, което може да бъде различно, зависимо от това, коя ще е частотата, в която ще разчим да започне да работи този филтър. Ето и low-pass филтъра. Чуваме как се ограничават високите частоти. High-pass и low-pass филтрите заедно с това са известни. High-pass филтър е известен като low-cut филтър, а low-pass филтър заедно с това е известен като high-cut филтър. Това може да сложим знак за равенство между двете понятия. Дефинирането на филтрите като кът по-ясно показва техния начин на действие и това, което те правят със звуковата тъкан. Това са high-pass и low-pass филтрите. Ние чухме много добре какво те правят. Нека сега се спрем на това как ги управляваме. Те имат две контроли основно. Едното е частотата, а другото е стръмността. Частотата се измерва, разбира се, в херци. Това е частотата, от която нататък филтър започва да действа. А стръмността, това е колко рязко той започва да ограничава звуците, които стоят съответно по-надолу или по-нагоре в частотната лента. Стръмността се измерва в децибели в октава. Децибели в октава се измерва, защото октавата реално представлява логаритмично представяне на начина ни на чуване на цялата частотна лента на звука. По тази причина, ако разликата между два звука е 40 Hz, 80 Hz или съответно 400 Hz, 800 Hz или 4000, 8000, ние чуваме една и съща разлика по отношение на височината на звука. Но разбира се, количеството херци като разлика е много различно. По тази причина, поради тази логаритмичност, ние мерим в октави, а не в херци. Какво означава всъщност стръмност измерена в децибели в октава? Това означава, че ако ние вземем точката, от която започваме да ограничаваме, и слезем една октава в случая надолу, или нагоре в при low-pass филтър, звукът ще бъде вече ограничен със съответно количество децибели. А ако приносността ни е 6 децибела в октава, той вече ще бъде, ограничаването на звука като ниво ще бъде с 6 децибела. Ако е 12 децибела в октава, ще бъде 12 децибела и така нататък. След 2 октави ограничаването ще бъде, разбира се, двойно на това. Какви са следващите филтри, които можем да видим? Това са така наречените shelf филтри. Можем да ги иллюстрираме ето тук. Shelf филтри или shelving филтри. Това са филтри, които пак действат предимно в областта на високите и на ниските частоти, но те създават някакво своеобразно плато на звука и служат за ограничаване или увеличаване на частотите над определена частота, която избираме за реперна. Има голяма разлика между начина, по който работи high-cut, low-cut филтъра и shelving филтъра. Shelf филтъра увеличава или намалява съответно всички частоти над или под определена частота. Първо, той има две посоки на действие, докато high-pass, low-pass филтъра реално има само една. Той не може да увеличава. В
Второто, което е, че начинът на звучение на един shell филтър и на един cut филтър е много различен. Както, разбира се, много голямо значение дали нашата частотна характеристика ще изглежда по този начин или ще изглежда по този начин. Както виждаме, кривата на ограничаване на частотите е абсолютно различна и съответно получаваме различен звуков резултат. Ето как работи един shell филтър, сега ще покажем. В момента увеличаваме високите частоти. Сега ги ограничаваме. Сега правим също с ниските частоти. Сега ги ограничаваме. По същия начин, както при High Pass и Low Pass филтъра, тук имаме две контроли. Едната е частотата, която е вариабилна, а другата е стръмността, както виждаме на съответния shell филтър. Тези две контроли реално определят какво този филтър прави. След shell филтъра е хубаво да покажем следващия филтър. Това е така наречения bell филтър или параметричен филтър. Bell филтъра всъщност увеличава и намалява частотите в определена частотна лента. Понеже той се използва преди всичко в някаква фиксирана област и около нея, а не в областта на ниски само или на високи само частоти, т.е. той не отива до безкрайност по отношение на тези частоти, при него трябва да зададем не само гейн, не само частота, но и трети параметър, който се представлява широчината на частотната лента, която ще бъде регулирана с помощта на този филтър. Тази ширина именно всъщност се нарича Q-фактор и е третия параметър, който ние управляваме. Ето виждаме гейн, частота и Q-фактор или ширина. Ширината е много важно нещо по отношение на bell филтрите. Тя има значение за това дали ние ще използваме този филтър за цялостно повдигане или отнемане на някаква голяма област от частоти, или ще го използваме за подчертаване или отнемане на точно определена зона от звук, която искаме да регулираме. Разликата в звука е много значителна. Ето слушаме bell филтъра как работи. Чуваме как, ходейки по частотната област, чуваме прибавянето или отнемането на точно определен частоти от звука. Много често бел филтър се използва при отнемане в посока много тясна частотна лента, много малка широчина на лентата, за да отстраним нещо, което ни е направило лошо впечатление и което искаме да отстраним звука. Това обикновено много често се използва по този начин. Пускаме звука и при нормални настройки слушаме кое ни притеснява звука. Ако решим, че това е повече за нас, може да отидем и да го ограничим. Примерно, ако решим, че в този звук има прекалено много носови частоти от ниската среда, в случая можем да ги ограничим по този начин. Взети заедно, high-cut, low-cut филтрите и bell филтрите надолу сложени, играят много добра роля по отношение на отнемане на излишните неща в частотната характеристика, които смятаме, че са в повече в момента на запис или в момента след това на обработка на звука. Това са много мощни инструменти, с помощта на които ние можем, как така да се каже, да филираме звука, да го предадем по-голяма яснота и най-важното, този звук да не се бие с други звуци, с които свири едновременно. Bell филтрите са в основата на параметричните еквалайзери, които са много разпространени, които се използват много в постпродукцията. Сега нека да видим какви видове еквалайзери имаме и как те работят на база на филтрите, които използваме. Първият тип, който може да видим, това е така наречения графичен еквалайзер. При него еквализацията, която правим, репрезентира графично самата крива на еквализацията. Този еквалайзер е много удобен за управление, но има някои особености. Сега ако чуем примерно. Този еквалайзер има фиксиран брой частотни ленти. Те са фиксиран брой и не могат да бъдат променени. Те биват различни между 5 до 7 при битовите устройства, до 31 ленти при
професионалните еквалайзери, графични еквалайзери, които се наричат терцови еквалайзери, защото реално всяка частотна лента при 31 банда отговаря на една трета от октавата. Тези терцови еквалайзери реално при тях ние можем да направим всякакъв тип еквализация чрез тях, но трябва да запомним, че броя на частотните ленти е фиксиран. Нещо повече. Това са бел филтри, параметрични, но заедно с това тяхната широчина на частотната лента също така е фиксирана. Техните широчини на частотната лента са така направени, че всяка частотна лента се застъпва със съседната на нея. Така че взети заедно, там където едната започва да намалява, другата започне да се увеличава и да се получи една приблизително равна частотна характеристика. Тези терцови еквалайзери и не само терцовите, изобщо графичните еквалайзери, те може да са с по-малко ленти, се използват много често при озвучаване, при закусилване на открити пространства или на събития и са неоценим спътник на всеки тон режисьор, който се занимава с озвучителна дейност, защото много ясно представят частотната характеристика на това, което правим. Много са лесни за употреба, когато към всеки еквалайзер подобен се свържи конкретен слайдер, който може да го управляваме. Не само това, с тези еквалайзери можем много лесно да вземем определена частотна лента, да я повдигнем или да я намалим, като по този начин се опитваме да избегнем някои от неприятните странични явления, които възникват в резултат на микрофони, в резултат на лоша частотна характеристика на озвучителните тела, на лоша частотна характеристика на залата, която понякога влиза в създава някакъв тип стоящи вълни и всякакъв друг тип частотни проблеми, които ние можем да решим с помощта на еквалайзер. От тази гледна точка почти винаги може да видите графичен еквалайзер в условия на някакъв тип закусилващ процес. От друга страна, графичните еквалайзери поради това, че въпреки, че са направени да бъдат относително линейни, са недостатъчно линейни за студийна употреба, по-рядко можем да ги видим в студийни условия. Там се използват повече параметрични еквалайзери, за които сега ще говорим. Това е графичният еквалайзер. Много е важно да запомним, че той има фиксиран брой частотни ленти и всяка една от тях е с фиксирана широчина на частотната лента или Q-фактор.